Здравейте, геймери, в Box аз съм Експлозив и днес ще снимам най-накрая на епизод на GTA San Andreas. И днес ще минаваме тази мисия S. И нека какво ще ни се падне. Тази мисия съм я играл. Добре. Сега трябва да пребиваме май пичовете, да помня. Ще видим какво ще правим. На пътя. Добре, сега. Да, сега ще обираме. Или по-точно ще трябва да го убиеме този буклук. Сега ще го прегазим. Здравейте, бе. Я може би ще го тупна. Раза къде избяга. Стреляй по него, бе. Не вярвай, бе. Добре, прегазахме го. И тези момчета ме надразна. Защото тегната група. Добре, сега ще отивам да се севна. Готина мисия, да. Определено ги избихме. Тези копелята, мобилята. Сега ще видим какво ще стане. Сега трябва да го закарам за къщата му. Той е пича отзади, където ето го. И ще избиваме още едни копелета. Не. Бърках. Дрифт. Пак дрифт. Добре, вече открихме нов човек и сега ще минем още една мисия. Отиваме пак през Съто, защото е в Съ. Опа. Сега нашия път. Сега колата как ще му върна. И го подкираме. Оф, да бе, забравих в звука. Няма да го спирам. Няма смисъл сега. По-бързо да разговаря, защото ме нерви. Този шибан телефон е паметазъм. Гледай, негър! Боеделица! Включих много, бе. Добре. Сега. След че отключихме штангите. Сега
Ще минем тази мисия. Много яка песен. Да. Пълно да изключа радиото, че... И тук же е ужасно ми, залаги. Трябва да се смаля графиката, защото на макс нещо ми лагва. Принцип снимам с 30 на някакви места. Ми сваля на 19. Това ме нерви. Ето, тук сега е на 19. Сега. Тук мисля, че ще избиваме. Или просто ще купуваме оръжия, не помня. Да. Тук вече са оръжията. Тук ми обяснява как да ги стрелям. Сега. Тя трите трябва да ги избия. Добре, добре. Хейчот. Добре, сега. Сега всичките може би. Нега ми показва как да стрелям и да се преоблека. Добре. Добре. Значи. Това е тук как се мести. Камера. Честитка да го хвана. Добре. Сега трябва да стреляме в капак на колата. Супер. Сега ще обяснява този шибан негър. И ще не вземе пистолета, разбира се. И може би отключихме сега пистолета, като може да купуваме оръжие. Сега се върне в така нареченият бандата. Вижте, тук ми свана 19 паса, а на някакви места 30. Мой байком там. И съм почули татуировките. Сега ще се преберем май в къщата му. Добре, прекарахме колата. То негър ни обяснява или ще избиваме някакви хора? Да, ще избиваме. Педерасчета. Сега ни дараха пистолети. Като обичат, че сега ще ги избиваме. И къде дойдат това? Дрехи бе. Оф, тук ни показва всичките дрехи. Ще превенем оръжието, защото да помислят за някакъв лут. Значи. Къса, ама. Колко пари? Made in China. Нека това. Пробваме. Лес.
това да дам $10. Ужас. Ташкар. Сега бая париж да е за това, яке? Поне $100. 40, супер. Сам панталони ще взема. Дънки или там по шуез. Сандар. Айде. Новия вид е готов. Късаме. Ето ви. Сега. Няма да ги избиваме по дяволите. Супер, минахме, получихме респект и чакайте следващия епизод и до чуване.